Здравейте, папанаци, здравейте. Искам да ви покажа тая джаджа, китайската радиостанция Баофен, как работи. Много проста и бързо се научава човек как работи. Пуска се от волюма. Тук се увеличава и намаля звука. И така изключва накрая. Штрак. И така пали. Така, имаме няколко бутончета от лявата страна. Това не е когато искаме да предаваме. Натискаме, задържаме, говорим, пускаме и прекъсва предаването. Това бутонче, си пуснем радио, баци. Така да. Тук има такива светлинки, фенерчета. Така. Сега какво имаме? Тази е двуканална. Тоест може да приема и да слуша два канала и да се сменя два канала едновременно. Или две частоти. Става бутонче VFO, MR се сменят режимите между канал, както е в момента, и между частота. Т.е. гледаме частотата и въвеждаме частота, която сме избрали за на определения канал, който искаме, или пък да избираме канал, който се избира само с цифричка. Избираме с цифричката и в радиото е запаметена, сме запаметили определената частота. Едното е по-просто, другото има повече цъкания и двата режима са нормални. В началото най-лесно се използва режим на частота. Най-лесно, защото виждаме на коя частота сме, по-трудно се обърква. Тук може да се го настроиме, когато сме и в канален режим. В момента съм го настроил да виждаме само номера на канала, който решаваме. Има 127 канала, които помни. И си избираме един канал. И се запаметяваме тази частота. После избираме втори, трети, четвърти канал, друга частота и така нататък. Си помни настройките. И по този начин си избираме канала, може да помни много различни настройки. Докато при частотата работата е по-ръчна. Но като за в начало режим на частота е по-лесничък. В момента е настроена. Ето тук се заключва това бутонче. Автоматично, защото като си го сложиш в джобчето това нещо и като тичкаш, може да се натисне това бутонче. И като се натисне, каналът е запушен, на който се говори, на тази частота, която се говори, каналът е запушен, защото ти си натиснал бутончето. Има и таймер, който се наглася колко секунди можеш да предаваш. Примерно след 30 секунди или след 1 минута прекъсва предаването автоматично. Но това е много, много е хубаво да се заключва радиостанцията или да е включена автоматично, да се заключва след определено време. Unlock. Или след те ползвали. Така. Frequency mode. Ето сменяме канал от един режим в другия режим. Channel mode. Така, с тия стрелки нагоре надолу навигираме каналите. 8, 9, 1, 0, 9, 8, 7. И така, с A и с B преминаваме от горната и долния канал.
Това е каналните, те са запаметени, съм си ги запаметил на нужните настройки, които са за Airsoft. Сега. Ето ги, вече това е на режим честота. Пак може да сменяме между един канал и втория канал и вече самите честоти. Така. Това съответства на... Това е честотата на първи канал, който се ползва. Стъпката е 12,5. И това е втори канал. Това е трети, четвърти, пети, шести, седми и така нататък до 16. До този канал. До този се ползва. Като те не се ползват с горните, ми се ползва примерно. Това е седми и трети най-често. Като е добра практика, когато се говори, да са поне през един канал, когато говорим, както е в Airsoft, в момента е на трети канал, едните се говорят, другите са на седми канал, през 3-4 канала, поне през един, за да няма пресичане на честотите и да се прихващате един друг, защото това е възможно, и да си пречите на честотите. Примерно, организаторите му са на първи канал, или на девети, или на някой друг. Единият отбор са на трети, другия са на седми канал, на тази частота. И примерно, ако има трети отбор, той може да си избере девети, може и 11, така, няколко канала има. Така, ви покажа само и радиото. Значи като го цъкнем, то се свири, нали? Обаче има 8 гласа нагоре частотата с бутончетата. Обаче си има едно копченце тук. Скан, да сканира автоматично. И търси следващия най-близък канал. Цъкаме го пак. Нагоре. Почва да ги превърта. Следващия канал, следващо радио, следващо радио. Така. Така се върнем на честотите и настройките. В менюто се влиза с това бутонче меню. Сега ми се заключи. Штракам на менюте и ни изкачат тук настройките. И си ги въртиме настройките. Избираме си различните настройки от менюто. Като влезем с менюто, то си ги въртиме нагоре-надолу. Избираме, като натиснем меню, пак вече сме влезнали в настройките и вече мога да пипаме настройката, да я променяме. Натискаме пак меню и запаметяваме настройката. И навръща горе в настройките. Натиснем Exit. Навръща назад. Но изважда от менюто. Така. Влизаме пак в менюто. И сега ще почнем от... Има си шорткът. Като натиснем едно, отиваме на опция 1. Натиснем 27. Бързичко. Отиваме на 27 опция. И така, ако знаем номерата на опциите, веднага отиваме там лесно. В момента това е Memory Channel. Тук се запаметяват каналите. Въвежда се в Channel Mode. Се въвежда не в Channel Mode, ами в режим честота. Въвежда се честотата и се запаметява. Следващия канал, следващата честота и така нататък. Така. На нас какво ни трябва реално, за да ползваме радиостанцията за пръв път, когато я отворим от кутията? Имаме частота, на които са каналите, имаме и подканал. И използваме в City. Момент, че се заключва това нещо. Така.
така, да си намериме. Ето, това са ни стъпки. Тук са стъпката, която се сменя каналите. В момента е на 12,5, т.е. избирам, мога да избирам един канал, ако е на 25. Е, че стъпката ще прескача през един канал. Така, това е силата на излъчване. 1 ват, 5 вата. По принцип, по закон, нямаме право повече от 0,5 вата радиостанция да използваме излъчване, а освен ако нямаме сертификат за радио или там радиолюбител. Тук запаметява кога да се изключи. 3 минути. Това ни е колко широко да излъчва. Това е когато има много излъчватели. Се избира точно определено, по-точна честота да избира. Така. Това е тот. Означава 30 секунди. Като предавам, ще спре автоматично да предава, за да не претварвам радиото. Така, нас не интересуват ето тази. Ето тази. Значи ние може да си въведеме честотите на канала, който искаме да предаваме и да чуваме. Но ако нямаме под канала, също няма да ни се получи. Трябва да имаме въведен под канала. Един вид това е като закодиране на радиото, за да не може да са да ни чува други хора, които не са на нашите честоти, на нашите подканали. Това ни е Receive, CTCS. Този режим използваме CTCS. Има и DTCS, но използваме това. И 49,8 Hz. Настройваме трансмит за излъчване 94,8 Hz. Така, и това са двете настройки, които трябва да направим за подканала, за да може да използваме вече каналите правилно, да ни чуват кодирано. Така. Така, това блокира в момента. Ако някой говори, има силен сигнал, радиостанцията го засича. И аз натисна бутона, ще се засекат двете радиостанции. С тази настройка радиото автоматично ме блокира, аз да не мога да приемам, да предавам. Автоматично заключване, много дразнещо нещо. Но така, сега не се заключваш. Така, изтриване на канали, настройки на подсветката. Това в момента съм избрал една настройка да чувам и двете честоти, които съм избрал. Тоест, ето тези двете честоти. Или седми и трети канал. С това, с тази настройка съм избрал да мога да предам само на канал на канала. Тоест, ето този. Само на един. Ето на този, горният. Ако сменя на B, няма да предам, само на него се чувам. И тук си избирам които канали искам да слушам. След това си избирам този канал и тук мога също да слушам, но мога вече и да изпращам. Така. Тук рестартираме всичко. SQL, SQL, т.е. когато качваме нивото нагоре, трябва сигнала да е по-силен и
за да се пасти батерията. Когато е хубав сигнала, тогава се пуска говорител. Така, стъпката. Защо решите да направите така стъпка? Много интересна история. А, ето това е сега да слушаме двата канала. А не само да имаме два канала и да избираме между тях, ами можем да слушаме и двата. Тоест и 7, 8 и 3 мога да слушаме, както казах. Като пипка и почваме да ги превъртаме пак. Примерно така. Ето как се виждат. Так.